Щедрост. Щедрост. В живота хората живеят чрез материални неща. Ние се движим по материални закони. Съществуваме чрез материални принципи. И ние се нуждаем от даване. На нас не трябва да, трябва да ни бъде давано и трябва да даваме. Ние не можем да продължим напред без да даваме, но и не можем да продължим напред без да ни се дава. Не случайно Библията казва, давайте и ще ви се дава добра мярка. Колкото повече в едно семейство, в един живот, в една организация се натрупва даване на добри неща, толкова повече и тази организация, това семейство, тази личност може да дава добри неща. Една от основните причини, когато, заради които хората се озобяват, чувстват се несигурни и се чувстват ограбени, е, че наистина в тях се е натрупва, в обществото се е натрупвало ограбване, в което всеки един от хората се чувства некомфортно в това ограбване и в крайна сметка отклика на това общество е също негативен и ограбване. Тезата ми е, че колкото по-щедри сме на добро, толкова повече добро ние ще можем да даваме. Може би една от основните причини, заради която в обществото ни има дефицит на добро, е защото ние не получаваме добро. Истината, че ние финансово сме много по-добре от всякога преди, като нация, като българи, като икономика. Благодарим на Бога за едни мъдри управници, благодарим на Бога за конюнктура, добра конюнктура, благодарим на Бога за едни добри ситуации на континента, който живееме. В крайна сметка, ние имаме един висок жизнен стандарт, по-висок от всякога преди, като нация. Ето, даже имаме телефони, които ни звънят, докато ни е скучно по време на църквата. И така, истината е, че ние имаме с какво да се похвалим, но вътре в нас продължава да има дефицит на несигурност. Продължава да има дефицит на сигурност. Продължаваме да има дефицит на некоректно коректно отношение. И тогава Господ ни казва, ние наистина се нуждаем от нещо, което, нещо добро, което да ни се даде. Нека отворим Исаия 53 глава. Исаия 53 глава. Извинявайте, 63 глава. 7 стих. Ще припомня милосърдието Господне и славата Господня за всичко, с което ни е дарил Господ и за голямата му любов към Израилевия дом, която им показа според щедростите си и според премногото си милосърдни дела. Част от нашата молитва и хваление трябва да бъде припомняне на онова, което преди сме получили. В моята детска психика, когато съм ходил като малък на дете, се е загнездила тази песен «Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори». Философията на християнството е да благодариш за миналото, очаквайки невероятно бъдеще. Философията на християнството е да преглътнеш тогава, когато си унеправдан, а не да отговориш с още по-голяма злоба. И Бог търси нашето лице, Бог търси сърцата ни, за да ги изпълни с милосърдие и щедрост. Колкото аз се спомнят притчата за онзи човек, който беше длъжник на някого. И господарят, да заемодателят, направи така, че да освободи този човек от дълга. Беше огромен дълг, непоносим дълг. Но тогава, дълг, заради който той трябваше да бъде роб до края на живота си. Но тогава, след като беше освободен от този дълг, той отиде при друг свой длъжник,
и поиска всичко веднага и на часа. Понякога единствената причина, заради която Бог иска да си припомняме нашите милосърди, да си припомняме Неговите милости и щедрости, е за да може ние да знаем, да сме сигурни, да сме уверени в онова, което получаваме от Бога и да сме готови да жертваме, да сме готови да върнем щедрост и милосърдие. Библията ни казва, че част от хвалението и молитвата непременно трябва да бъде благодарността заради щедростта, която Бог е дал в миналото. Плачът на Иеремия Плачът на Иеремия, 3 глава, 22 стих. Душата ми, от 20 стих, душата ми, като ги помни непрестанно, дълбоко се е смирила. Това си спомням, поради което имам и надежда, че по милост Господня не сме се затрили, понеже никога не секнат Неговите щедрости. Ако ти си жив, ако ти съществуваш на тази планета, спомни си постоянно нещото, което ти дава надежда. Поради милостта на Бога ти не си изчезнал. Поради милостта на Бога ти не си затрит. Поради милостта на Бога ти продължаваш да съществуваш. Поради милостта на Бога и Неговите щедрости, които не секват никога. Божиите щедрости не секват. Те продължават. Аз съм нахвърлил тук няколко неща. Един паралел между щедростите, които Бог е дал към нас, и един паралел, към който ние трябва да отговаряме. Първото нещо, което Бог ни е дал, Той ни е дал щедро живот. С какво ние трябва да отговаряме на тази щедрост? Време. И аз ви благодаря, че в сряда вечер ние сме тук, за да проповядваме и да слушаме и да изпълняваме Божието Слово, да се молим. Това е време, което ние инвестираме за Бога. В петък, събота и неделя ние дадохме 4 човека от църквата, дадохме едно невероятно време да отидем на мисионерско пътуване в Испания. Честно казано, в понеделник сутринта бях толкова уморен, че не можех да стана от леглото си. Много рядко ми се случва да съм уморен, още по-рядко ми се случва да съм толкова уморен, че да не мога да стана от леглото си. Помниш колко, нали? Просто в момента, в който станах от леглото си, ми се виеше свят. И беше ужасно. Но бях щастлив, че се седал времето да проповядвам Божието Слово. И аз казах: Господи, не знам защо така ми се вие свят. Интернет, между другото, много хубави лекарски съвети дава. Интернет ми посъветва, че най-вероятно захарта ми е вдигната, имам кръвоизлив на мозъка. Митко, представяш си, имах кръвоизлив на мозъка понеделник сутринта, според интернет. Сърдечно-съдови проблеми, периферната нервна система. Изобщо много зле бях според интернет. Но аз казах: Господи, аз съм си дал времето заради Тебе. Беше много гадно. Вас случва ли се да се вие свят, когато си легнал? Ужасно е, нали? Изправям се, всичко е наред. Обаче ти постоянно искаш да си легнеш и да се изправиш, за да видиш всичко. Как е? Обаче само на Бога посетихме 2-3 католически църкви в Валенсия и, честно казано, не знам, от католическите църкви ли беше или просто от чистия въздух, защото се оказа, че стаята, където спа, няма прозорец и най-вероятно причината е кислороден глад, нали? Няма достатъчно кислород в стаята и умората. Към 12 часа се оправих, а в 2 часа отидах на един ресторант, където плащаш 10 евро, ядеш колкото можеш. Ако се чуете, що съм напълнял, то е от мисионерски пътувания. Защото Библията казва, че няма да никой да ни взема, как беше? Никой да ни взема турба, Бог се грижи и ето напълнявам от мисионерски пътувания. Не е ли чудесната? И така, приятели, аз съм сигурен и уверен, че Бог няма да ни остави и Той няма да ни забрави и Той ни дава живот,
Когато Бог ни дава живот, ние трябва да му даваме време. Време. Днес срещнах една дама, която е идвала на църква и честно казано, най-вероятно, като ти на небето, ще има оправдание, което няма да хване дикиш. Няма Бог да го вземе в предвид. Че, видите ли, в църквата стават много различни неща, лоши работи, хората се прикават един за друг, клюки, интриги, не знам си какво. И заради това ни идва на църква. И аз си казах, обаче казвам, не се представя, пасторе, аз вкъщи си се моля. Ами викам, дай да ги закрием тия църкви, така ако слушаме хората, да ги закрием тия църкви, всички вкъщи да се молим или най-много в домашна група. И аз се обърнах към нея и казах, сега нещо сериозно, госпожо, ти не можеш да продължиш напред без правилна среда и правилно учение, в което да се движиш. Аз вярвам, че фокуса на църквата е Христос. И аз съм толкова благодарен да знам, че много хора от Родопите преди и сега са намирали Христос в тази църква. Колкото аз разбират какви са хората от Родопите, аз съм щастлив. Битката за тях е голяма. Затова ви моля тия, които са от равнините, да внимават как говорят, какво говорят и да издигаме Христос. Защото е време да издигнем щедростите на Бога в нашия живот. Защото църквата е място, къде да се издига благодарността към Бога в нашия живот. Защото нашата сила е тази, която е дошла от Бога и трябва да се върне в доброто. Ако ти постоянно получаваш добри неща, като щедрост от Бога, и постоянно възпроизвеждаш зли неща, рано или късно, злото ще вземе превес. Бог си е Бог, той си е на трона, той си е в тронната зала. Но на земята понякога се случват лоши неща и злото взема превес. И това зависи от мен и теб. Нека всички да кажат, това зависи от мен. Това зависи от хората, които преживяват, които получават щедрост от Бога. Когато хората, които получават щедрост от Бога, вижте, има хора, които получават щедрост от дявола, сключват договори с дявола, има хора, които получават щедрост от своите собствени гени. Аз говоря за хората, които получават щедрост от Бога. Аз знам, че тук, може би, както апостол Павел каза, обърнете се да видите, няма много учен между вас, няма много значим, няма много знаменит. Аз знам, че тук никой няма Войчо Владика, защото ако имаше Войчо Владика, нямаше да вярваш евангелист, щеше да бъде православен поп, някъде на заплата или в манастирче. Но, т.е. ние всички се борим с живота и имаме нужда от помощта на Всевишния, за да може да продължим напред. И аз съм абсолютно уверен и сигурен, че тогава, когато Бог ми дава живот, аз му давам време. Правя всичко възможно да му давам повече и повече време. Опитам се да направя баланс между семейството си, между бизнеса си, между другите си ангажименти и Бог, но винаги основният и първи приоритет за моя живот е Бог. Е Бог. Другото нещо, което Бог ни дава, е здраве. Здраве. И той, имаше при мен един човек, който ми каза, аз бях учуден и благословен да чуя какво говори той. Той каза, брат Бождаре, аз трябваше преди 30 години да умра от някакъв вид рак, не помня точно какъв, но слава да бъде на Бога, че днес аз съм жив и здрав, защото имам 30 години. Това бяха последните, защото рака беше рецидивирал. Но той каза, аз съм щастлив за тези 30 години здраве. Когато Бог ти дава живот, ти трябва да даваш време. Когато Бог ти дава здраве, според теб, на какво трябва да бъдеш щедър? Когато Бог е щедър към тебе със здраве, на какво трябва да бъдеш щедър ти? Аз съм си го написал простичко и ясно. Пари. Защото здравето е пари. Когато човек е здрав, работи ли? Когато е болен, не работи. Ако Бог е щедър към тебе със здраве, бъди щедър към Него, към пари и към Божието дело. Колко от вас са били отказани от цигарите преди да повярват, са пушили и днес не пушат?
Бог ти подарява всеки ден по 5 лева или 6 и всеки месец по 180 лева. Това е освен здраве и спестени пари. Колкото аз са пиели концентрати, да надявам се и алкохол никой не пие, ама сега за виното няма да му цепим басма, за бирата съвсем. Нали, един брат каза, брат Божаре, аз не пия никакъв друг алкохол, освен бира. Ама колко? Абе каза, честно казвам, не ги броя. Е, това ти е проблема, казваме, че не я броиш. И така, колко от вас знаят колко струва една бутилка столична е? Аз не знам. Някой знае ли? Сега е момента да си отворите телефоните и да ми кажете след 2 минути. Колко струва една бутилка? 2,50. Не е ли 2,50? Моля? 20 лева? Вау! Ако Бог те освободил от алкохола, то тогава ти непременно ще трябва да му дадеш щедрост в пари. Ако Бог ти е дал здраве, то непременно ти трябва да му бъдеш благодарен с финансите. Ако Бог ти е дал мъдрост да управляваш своя си бизнес, ако Бог ти е дал шансове да се водиш в правилната посока, то непременно ти трябва да отговориш на тази мъдрост чрез реализирани християнски проекти, реализирани мисии. Аз съм толкова благодарен с братята в неделя, ще си дадат своя мисионерски рапорт. Трима души дойдоха в Испания на мисионерско пътуване, платиха си билетите, платиха си целия престой там, лично с техни пари. Това беше моят призив. Който иска да дойде с мен, трябва да си плати всичките сметки. И благодаря на Бога, че тези момчета, тези братя в Господа изпълниха своя си дълг, защото Бог им е дал здраве, Бог им е дал мъдрост и те връщат обратно с щедрост. Щедрост. Случвало ли се в живота ти да си почувстваш необходимост да направиш добро? Последният път, който се събудих сутринта и нямах почти какво да правя, и което е много нетипично за мене, обикновено имам да правя неща на 5 различни места, някои от тях дори не на този континент, в едно и също време, но в крайна сметка, в този ден, там където бях и където не можех да мръдна от там, нямаше какво да правя. Пиех си кафето, беше 10 часа, спах до 9.30, беше супер да спа до 9.30. В 10 часа отидох на едно заведение, пиех си кафето и изведнъж се почувствах благодарен. И исках да дам тази благодарност. Сега, Господи, дай ми шанс някъде на някого да направя добро. И срещу мен идват странна група от 5 човека. Това беше в Англия. Като гърмяни зайци. Искам, тези са българи. Само, че половината бяха от по-мургавите българи, половината от по-белите. И това още по-странно ми стана. Отидох при тях, казах, момчета и момичета, какво правите тук? Вика, една агенция на излъга, взени парите, че ще имаме работа, внимавайте с тия неща. И в крайна сметка нямаме работа, нямаме пари. Имаме пари, но нямаме работа, нямаме подслон. Викам да ви купя някакви бургери. Не, имаме пари, просто нямаме работа. И аз тогава се сетих, че предния ден един мой приятел ми каза, ако намериш 4-5 човека за моя бизнес, обади ми се, аз търся работници. И аз казах, не ви познавам, но само преди няколко минути се помолих Бог да ми даде възможност да направя добро, да бъда щедър. Качи ги на колата, закарай ги при този човек и след 6-7 месеца, когато отново бях там на същото място, този човек ме срещна случайно, работодател им на улица, така, какви хора ми прати? Невероятни работници.
Бъди щедър. Не случайно, принципа за десятъка е свързан точно с обучение за щедрост. И Бог не иска да бъде щедър повече, отколкото можеш да носиш, но бъди щедър. Не винаги. Тези хора никога не ми се обадиха да ми благодарят. Или мисля, че само един от тях ми се обади. Малко е библейско това, нали? Бог изцели 10 и само един се обади да благодари. Но щедростта е отклик на нещо, което вече си получил, а не очакване да получиш. И аз ви благодаря, че сте тук сряда вечер. Невероятно е. Чух, че повечето от църквите затворили, закрили сряда вечер богослуженията. Аз не знам, не се интересувам от други църкви. И аз знам, че защо ние продължаваме сряда вечер богослуженията и съм толкова благодарен, че вие сте тук. Защото Бог ни е дал толкова години живот. Ние трябва да бъдем щедри, да инвестираме в строго определено време. За строго определена цел. И нашата цел е да му благодарим и да бъдем щедри. И така, Бог ни е дал живот и ние трябва да му дадем време. Бог ни е дал здраве и ние трябва да му дадем пари. Бог ни е дал щастие и ние трябва да му дадем служение. Хората, които са щастливи от Бога, нека да служат на Бога. Колко това съм съгласен, че има връзка между здравето и парите? Има някой, който е готов да ме опонира, няма проблем. Но винаги, когато Бог ти дава, когато на мен Бог ми дава здраве, аз свързвам това, че трябва да му дам пари. Трябва да дам за благовестието, за делото, за други хора пари. След малко ще говорим за излишъка. Когато Бог ти е дал щастие, ти трябва да бъдеш достатъчно мотивиран да служиш. Служението трябва да бъде свързано с щастливи хора. Нещастни хора не трябва да служат на Бога. И ако видите някои хора от там, аз преди малко получих някаква супер гадна новина, точно 5 минути преди богослужението. И когато проповядам на вас, проповядам на себе си. Но аз съм благодарен за многото неща, които Бог ми е дал и е дал щедрост. И няма да позволя на една ситуация, която със сигурност може да се окаже добро за мене, защото всичко се действа за добро на тия, които любят Бога, да нарушат моето усещане за щастие. Искам да разберете много простичко това. Единствената причина, заради която хората, които служат на Бога, остават да служат, е факта, че са се научили да не се огорчават. Хората са променливи. Аз съм променлив. Вчера, жена ми е много чувствителна, тя няма тук, надявам се. Жена ми е доста чувствителна понякога. И снощи аз играех на една игра с дъщеря си, такава Монополи. И тя правеше нещо друго. Обаче аз поисках точно това нещо, което тя ми даде. Което тя имаше. Тя ми го даде. Обаче почувствах, че съм е наранил. Заради едно нараняване в семейството никой не се развежда. Нали така? Съгласни сте семейните? Какво ще стане, ако един приятел, едно семейство, само от едно неволно нараняване в резултат на взаимоотношенията, може ли да ми дигнете бялата дъска? Днеска го казах на сина си и на някои други хора, искам да ви го кажа и на вас. В крайна сметка, заради едно нараняване никой не разваля семейството, не разваля приятелството. Затова ние трябва да знаем, че служайки на хората, те непременно, ще можете да се справите, служайки на хората, те непременно ще ни се опитват да ни огорчат. И ние непременно трябва да продължим да поддържаме нашето щастие, което идва от Бога и от никъде другаде. Защото само щастливи хора трябва да служат на Бога. Ако вие видите намръщени и мрънкащи хора, които постоянно не намират никакви добри неща, за да бъдат благодарни и да бъдат щастливи, бъдете абсолютно уверени, че никога няма да живеете,
никога няма нужда да служите, защото вие, някой на вас трябва да ви послужи. Животът е интересно нещо. Всеки се движи в дадена посока. Има 7 милиарда души, които се движат в различни посоки. И понякога хората имат пресечени точки. И ако това е човекът Б и това е човекът А, имат една могат да имат само една пресечена точка в живота си. Това е конфликтна точка, това е зона на конфликт. И тази точка може да бъде точка на щастие, може да бъде точка на игнориране и на нещастие. Вчера в понеделник сутринта се движих по улиците на Валенсия и пресекох без да искам колата заедно с един испанец и пресяках улицата пред една кола заедно с един испанец и жената от автомобила ни наруга на испански. Аз лично, честно казвам, много не обърнах внимание, защото някой ми говори на испански, да ме ругае, да ме обича и да ми казва хубави неща, нищо не знам, само знам амиго, чао и мерси буку. Това са смесени езици, но всичките са от латинската група и thank you. Е, тия работи ги знам само. Но те са от латинската група, разбирам, че са от латинската група, знам, че ми говори на испански, но какво точно ми каза, не знам. Аз се обърнах, казах и thank you, но испанеца и отговори нещо, за което тя се изчерви, затвори се прозореца, мина през бордюра и избяга. И аз го попитах, какво и каза? Той каза, отговорих, защото в момента, в който ние пресякохме неправилно пред нея, тя даде газ към нас. Това не се случва само в България, и в Испания се случва. И тя ми каза, и той и каза, госпожо, аз знам, че сбърках, но трябваше ли заради това да бъда прегазен? Аз знам, че сбърках, но трябваше ли заради това да бъде прегазен? Една конфликтна точка, която можеше да се размине с други хора и може би на друга географска ширина, с усмивка и с благодаря много, мерси, чао, бъди благословен, на майка ти да е благословена, баба ти да е благословена, прадядо ти да е благословен и цялата рода. С благословение може да си отиде. Обаче тя се превърна в зона на конфликт. Винаги 7 милиарда души, ние се срещаме по различен начин. Двама души се срещат в една допирна точка, правят семейство и тръгват заедно. До мига, в който останат уж в семейство, но вече не са заедно. Начина да вървим ръка за ръка щастливо ни дава възможност да живеем в щедростите на живота. Самия факт ние да изберем да живеем в щастието ни помага да бъдем благословени в Божието присъствие и да живеем щастливо. И това, само тогава, ние ще можем да служим. Хората, които са се научили да преодоляват, да превръщат точките на среща, пресечните точки, в точки на щастие, мир, взаимна изгода и благословение, може би след това линии или множества в една посока, само тези хора имат право да служат. Служителят е човек, който събира, а не който разделя. Има само един служител, който дойде да раздели. Да не сложи мир, но да сложи война. Кой е той? Моля? Радвам се, че знаете. Много хора смятат, че Исус Христос е мирен, тих, на никому лошо не прави и на мравката път струва. Само ще каза, аз не дойдох да поставя мир, аз дойдох да поставя война. Но аз не съм толкова, нито толкова умен, нито толкова мъдър, нито толкова Бог, нито изобщо Бог, нито толкова пратен от Бога, защото изобщо не съм изпратен от Бога. Тоест аз не съм Божия син, аз не съм Бог, аз не съм Исус, за да имам претенцията да обявявам война тук на тази земя. Тук аз съм изпратен да проповядвам Божия мир и Божието име. И когато хората са конфликт с мен, те не са конфликт с мен, а с онова, което Бог Исус Христос прави чрез мен. Нека да видим 2 Коринтяни 8 глава.
2 Коринтияни 8 глава, 2 стих. При това, брати, известявам ви Божията благодат, дадена на църквите в Македония, че макар да търпят и голямо утеснение, пак изобилната им радост и дълбоката им сиромашия, за македонците говорим, направиха да прилива богатството на тяхната щедрост. Когато говорим за пари, ние не говорим за хора, които имат много пари, а за хората, които имат много благодарност в сърцето си. Бедните македонци, въпреки че търпяха голямо утеснение, радостта им в Бога и дълбоката им сиромашия правеха да прилива богатството на тяхната щедрост. Когато Павел виждаше с каква радост сиромаси хора даваха пари за неговите мисии и за неговото милосърдие, извинявайте, за неговото служение, той се чувстваше благословен и разбираше колко щедрост има, колко благодарност има в сърцата на македонците. Има голяма опасност да си много благодарен, когато си беден, защото има голяма опасност да останеш по-беден. Но колкото повече Бог те благославя, толкова повече има какво да дадеш. Случва ли ви се да поискате да дадете, да ви нападне от благодарност щедрост? И 2 Коринтияни 9 глава, 11 до 13 стих ни казва: за да бъдете богати във всяко отношение и щедри при всякакъв повод. А 10 стих казва: този, който дава семе на сияча и хляб за храна, ще даде и ще умножи вашето семе за сеитба. Тук отново става въпрос за даване в църквата. И ще направи изобилни плодовете на вашата правда. За да бъдете богати във всяко отношение и щедри при всеки повод. И чрез нас вашата щедрост ще породи благодарност към Бога. Вашата щедрост ще роди благодарност към Бога. Не е ли чудесно? Нашата щедрост ражда благодарност към Бога. Раждаш ли благодарност към Бога около себе си? Чувстваш ли, че плодовете на твоята правда се сеят в правилни места? Щедър ли си по много поводи? Или си егоист? Аз наблюдавам хората, по себе си съдя, като трябва да седна да хапна, си угаждам. Днеска цял ден не бях ял, отидох в един магазин, напазарих си, че едно, че друго. А, някакъв хубав дезодорант срещу изпотяване с пуснали. Няма да си купя един, два ще си купя. А, нова паста за зъби, друг модел, ще си взема една. Колко от вас от нас са щедри към себе си? Бог казва щедри към всякакъв повод. В църквата дойде един човек, надарен, благословен, богат, с професия. Бях щедър да му дам много различни позиции. Но разбрах, че моята щедрост не ражда в него благодарност, а сведливост. Той не е щедър. Християнина не може да не е щедър. Защото християнина е благодарен. Понеже Бог ни е дал вечност. И понеже Бог ни не е дал просто живот, Той ни е дал вечност, ние сме посветени на Него. Колкото повече разбирам вечността, толкова повече се посвещавам в Божията любов. Колкото повече разбирам вечността, толкова повече се отдавам на Божието присъствие в посвещението.
Бог ли ми е дал излишък? Когато Бог ми даде излишък, някой ще каже, аз нямам излишък. Влезте в статистиката, за да видите колко тона храна българския народ хвърля на ден. Огледайте се да видите дали наистина нямате излишък. Шведските баби и дядовци, и не само, са видели и имат излишък от дрехи. В резултат на тяхното желание да споделят този излишък, вече 15 години ние храним бедни деца, обучаваме ги. Знаете ли, че от това, което правим нашето служение, някои деца вече са студенти, адвокати. Коко, Петю и Иван бяха с мене в Испания. Това са децата, които ние сме хранили. Този брат, който днес е 30 годишен, при 15 години е бил 15 годишен. И аз си го спомня, като тинейджър, трябваше да вземем решение дали да го храним. Пастора на тази едната от църква, последната църква, където бяхме, неговите деца и прочее, всичките хора там от Свобода, които са, ние сме ги хранили. Днес са в Испания, имат невероятни църкви и Бог ги благославя. Излишъка ражда желание у нас към милостиня. Бог ни е дал мъдрост. Какво ние трябва да направим? Когато Бог ни дава мъдрост, ние трябва да сме готови да реализираме тази мъдрост, както в бизнес проекти за нас, за да радваме с нас дома си, с тях, с финансите, които Бог ни дава дома си, така и за мисии, християнски проекти и прочее. Бог ни е дал изобилие. Когато Бог ти даде излишък и изобилие, ти непременно трябва да ги вложиш в социални проекти. И аз искам да ви прочита 2 Коринтияни 9 глава 11 до 13 стих. За да бъдете богати във всяко отношение и щедри във всекакъв повод, чрез нас вашата щедрост ще породи благодарност към Бога. Защото извършването на това служение не само запълва нуждите на светиите, но и чрез многото благодарност се излива пред Бога. Понеже поради служението, чрез което сте се доказали, те славят Бога за вашето послушание, съпътстващо изповядването на Христовото благовестие и за щедростта, за щедростта на вашето споделяне с тях и във всички. А и в молитвите им, за вас, сърцата им ще закупнеят за вас поради дадената ви изобилна Божия благодат. Да благодарим на Бога за Неговия неизказан дар. И така, приятели, колкото повече ние откликваме и отговаряме обратно на нашата щедрост, на щедростта, която сме получили, толкова повече създаваме помежду си едно общество на щедрост. Едно общество, в което всички ние получаваме щедрост и даваме щедрост. И това е една закономерност, без която нито едно общество не може да се почувства щастливо и нито едно общество не може да се почувства спокойно. И ако ние искаме в България всички ние да имаме удовлетворение, ще трябва да намерим начин, ако сме получили усмивка, да дадем две. Ако сме получили помощ, да дадем, да върнем помощ. Ако сме получили, ако сме благодарни за това, което е направено, не да търсим негативното, но да търсим позитивното. Много пъти хората по време дори на избори си казват, абе за кого да гласувам? Точно за това някои си използват влиянието, продават се, правят специални вечеринки, молитвени или някакви немолитвени, за да кажат на някой как да гласува. Няма нужда, ако човек е благодарен, няма нужда някой да му казва. Защото гласуването е знак на благодарност към нещата, които хората, които си избрал, са направили за теб, за нацията ти, за семейството ти. Помахайте ми с ръка, ако разбирате какво ми казва. И в петък, събота и неделя си говорихме на тази тема с роми и те казаха, ние никога няма да продаваме гласовете си за 100 лева. Значи ще ги продават за повече. Все пак е напредък. Но вие разбирате идеята. Едно цяло, някои хора се молят и казват, Господи, благослови България и да се покаям и нито един българин фада. Хубаво, добре, слава на Бога. Но нека да започнем трансформацията от самите нас. Пастирът е пастир на 300 човека. Поне трима от тях през този месец ще му кажат нещо, което ще го смачка.
Ако той обърне внимание на тези трима души, а не на щедростите, които Бог му е дал, никога няма да служи. Но аз искам да продължа да служа, защото съм усетил Божиите щедрости в моя живот. И съм избрал да продължавам да гласувам за моя Бог в моя живот. Продължавам да инвестирам за моя Бог в моя живот. Бъдете благословени и пълни с Божията благодат. Бог ви обича. Продължавайте напред с вяра в щедростта. Затова сега ще съберем дарението или няма да го съберем, за да не губим време, да пеем песни, да правим ритуали. Нека да го направим от сърце. Тези от вас, които желаят да пуснат своето дарение, могат да го направят с излизане от кафявата кутия, където е, разминаме се слава на Бога, да си пуснат 20 стотинки. Не ви се е разминало, защото ако вие сеете сведливост в храма на Бога, бъдете сигурни, църквата е страшно място, защото в нея има хора, които евентуално могат да бъдат най-ниското съсловие в Божието семейство. И Библията каза, процента може да е голям. Вероятността в църквата да срещнеш един човек, който е най-ниското стъпало, е стигнал до най-ниското стъпало на одобрение от Бога. Колкото аз вярвам, че в нашата църква поне той стъпало сме стигнали? Аз вярвам. И Библията казва, ако направиш това нещо на един от най-долните, най-малките, на кого си го направил? Е, затова църквата е страшно място. Ако съществува Бог и Той е верен на думите си, бъди внимателен с Неговото семейство. Защото това, което направиш на един от най-малките Негови братя, все едно си го направил на Бога. Бог да ви благославя. Приятна вечер. Не ви се е разминало, защото Бог гледа нашата щедрост, за да отговори адекватно. Бог да бъде с вас и да ви пази.